Разкажете малко повече, какво се случва? Абсолютно нищо не се случва. На начален стак съм. Как върви играта? Вау. Те са някакви регуларчета, резвици, два блинда, прибетват се и така. И аз така играя и си въртиме ничего. И чакаме някой кулър. Да те питам, какво се случва при тебе? Нищо не се случва. Няма карти никакви. Изчакваме да дойде нещо интересно. Да, при всички българи в момента е някаква страшна, страшен запек. Явно 7 часа. Не е добро време. Искат картите, ще изчакваме по-добър час. Успех!